Саша, здравей! Радвам се да те видя. Намираме се тук заедно с теб, за да покажем на хората няколко видеа как протича един тренировъчен процес. Освен това, може би знаеш, че от цялата тренировка загрявката е основната и най-важната част, защото тя подобрява твоя коефициент на полезно действие с минимум 15%. Тренировката се състои от 3 елемента: загрявка, основна част и заключителна част. Стартираме с кръгове с главата 5 пъти в лява посока, 5 пъти в дясна посока. 5 сменяме. 2, 3. Отиваме на кръгове с ръцете. Правиме 6 кръга напред, 6 кръга назад. Лактите винаги трябва да са прави, защото при прави ръце участва раменната става. Иначе изолираме раменната става от загрявка. 6. Назад 6 пъти. 2. 6. Сега продължаваме с разнопосочни махове с ръцете. За да е по-лесно да се научи движението, ръцете се качват отгоре. Едната ръка тръгва напред, другата тръгва назад. 1. 2. 6. Според вида спорт може да разгряваме различни части от ръцете. И тези, които си използват ръцете, могат да загреят по този начин раменете, трицепсите. Задържаме 3 секунди. Сменяме ръката. Спортовете, които са като баскетбола с топка и волейбола, при тях е изключително важно китките също да бъдат загрети. С всякакви движения в китките. След това продължаваме с упражнение за кръста. Ръцете слагаме на хълбоците, лявата ръка горе, правим издишки в страни. 6 пъти. 6. Сменяме. 2, 5, 6. Усуквания в кръста също изключително важно. Могат да се правят с 2 повторения в посока, може да бъдат и само единични. Ние ще направим 6 бройки с повторения и 6 бройки бързо само с едно повторение. 1, 2. Последно. И сега правим 6 повторения бързо, само единично. 2, 3, 4, 5, 6. Ръцете на кръста. Хубаво може да направим кръгчета. 6 пъти в едната посока. 6 пъти в другата посока. И вече сме стигнали до загряване в горната част на тялото. След това слизаме надолу и продължаваме с загрявка на долните крайници.